Здравейте, уважаеми зрители! След поредния кръг от Българската висша лига, Царско село, ЦСКА, 2 на 1. Дали очакваме или не очакваме резултат, това едва ли има толкова голямо значение. За мен малко погрешно червения отбор, всъщност и двата отбора са червени. Отбора на ЦСКА беше славян като фаворит при този матч. На Царско село е доказал, че има качествени футболисти. Същия тренер, който в момента води ЦСКА, ги водеше до преди няколко, буквално преди броени дни. И се видя, че сте един научен отбор. В момента, плюс това, в момента също тренираме един от кадърните тренери в България. И стана една прилична продукция от страна на символичните домакини. Що се отнася до състава на ЦСКА, явно или тотално са отписали шампионата, или все още ги мъчи махмурлук от радостта след победата на Плодогорец, която така не си беше напълно заслужена. Но нищо общо с това, което видяхме преди 2-3 дена в Разград. Видяхме днес на матча като продукция от страна ЦСКА. Разсеяна игра, липса на всякакъв вид концентрация, никаква идея в нападение. Нищо общо с това, което показаха. И какво мога да кажа? Много, много хубав втори гол става на Царско село. Поздравления. Много добра игра. Отбора се утвърди, така вече съм близо до седмицата, до заветното седмо място, което дава възможност за атака на място в европейските клубни турнири. И това е, бих казал, заслужена победа на Царско село. Що се отнася там до дуспата или червения картон на Занев, е, че не ми се влиза в дискусии относно съдийството. В крайна сметка 10 човека, 10 човека. Вярно е, че ЦСКА играе с доста променен състав. Имаше контузия, имаше наказане, но това не може да бъде оправдание. Бих казал, заслужена победа на Царско село и поздравления за този така един, някой казват, бутиков отбор, но отбор, който разполага с доста солидна база, добре обезпечен и така практикува приятен футбол и най-вече налага и доста млади футболисти български, за което поздравления. Жоро, на мен ми идва на къл едно сравнение, отпуснати като дроп. Еми, каквото иска сравнение, казва и сета. Казвам ти, матч като матч, напълно заслужена победа на Царско село, ЦСКА игра на 20% от това, което показва също Разград, но това се е проблем на ЦСКА. Имат се ръководство, имат се треньори, щабове, всичко, анализатори, така че да му мислят. Вижда се, че когато подцениш даден отбор, значи не са чак толкова големи разлики в българския шампионат, че да си позволиш отпускане. Това може да бъде сигнал на лампичка за матча с Ардах, който е най-важен за тази година, всъщност финала. Едно минимално отпускане и леко подценяване и ще бъдат наказани, които бяха наказани не с Царско село. С тази разлика, че Арда са по-класен отбор от Царско село и ще бъдат пределно мобилизирани на финала. И ще играят на 100%. Дори в един вестник четах, че три ходжи от Кърджали така помагали духовно за Арда да победи. В реда на етапа, разбира се, но етап, ама победата ви на финала не е гарантирана в един момент да не стане така, че да треперите за Европа. Значи аз няма за кой да треперя. Казах това, което имам да кажа, че едно подценяване може да бъде фатално. Видя се не с Царско село, с Арда ще бъде много по-трудно, защото са много по-мобилизиран отбор ще бъдат, ще дадат всичко. Освен това са и по-качествен отбор в момента с уникален исторически шанс, така че на 18 май ще бъде много тежко. Освен това казах в кръга на майтапа, три ходжи ще помагат на отбора от Кърджали. И така поне пише местната преса в Родопския град. Както и да е, да оставим ходжите на страна. Говорихме за мача Царско село. Сега искам да се върна пак на Арда, защото това е така вид препратка. Арда са отбор, който е във възход и който може да изненада всеки, може да победи всеки в този шампионат. Без значение фаворити и не фаворити. Всеки един отбор Арда може да бъде победи, така че ЦСКА, ако иска да спечели този финал, заветния финал, трябва да играе на 100% и минимум на нивото, което играе в Разград. Казвам минимум, защото може и да не е достатъчно. Защото с това ниво, което показа днеска... Това ниво, което показа днеска, се видя какво стана. Честито на Царско село, това мога да кажа. Това ниво, казах, има анализатори, не знам, или силно подценява, или се отписали в шампионата, или още ги тежи им тежък махмурук още от победата, празнуването след Разград. Точно не знам дали са празнували не. ЦСКА София претендира да е ЦСКА, не ми се струва уместно да подценява какъвто и да било матч. Сега задаваш ми въпроси, като аз лично не мога да отговоря. За мен недопустимо отпускане. В крайна сметка силните отбори в Европа играят почти през целия сезон, сряда-събота.
от важни, по-важни мачи, от Шампионска лига, примерно в Купа на Англия, от Купа на Англия дерби на върха и така, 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 макар че то в Англия горе-долу всички мачове са дербита от първенството. Няма отпускане, няма нищо. Тук все още този менталитет трябва да се избегне. Аз вярвам в Любо Пенев, който е така заквасен с шампионски дух, играе в много силни европейски отбори и самият той е много далеч от този менталитет и се надявам да го пренесе на своите подопечни, защото в противен случай, гледаш, се получават такива резултати като днес, едно фиаско. Пак искам да кажа, въпреки всичко, Царско село не е отбор за подценяване. Той го показа в няколко срещи от този сезон. Добре трениран отбор, така много приличен, много грамотен футбол, за което браво. Ако искаш по-кратичко да се насочим вече след мача, който започва след броени минути. Да, разбира се. То няма какво да го говорим толкова този мач, то е ясно. След който вече... сега ще видим другия мач, какво се случи. Да видим, ще направят ли сините бомбата. Я да една прогноза, че е много близко, а видим, ще се смеем ли после или няма да се смеем. Ами не, защо да ми се смеете? Е, дали си улучил резултата? Равенство. Давам равенство. Равенство да давам. Айде от мен е 2-0 за Левски. Звучи много оптимистично. За мен е равенство. Окей, добре. Чао за сега. До след малко с Левски Лудогорец. Окей, добре. Айде.